Това беше за идеята на фондация Кредо Бонум да възстанови църквите и манастирите около София, които наистина са важна част от историята на България, с която пък трябва да се гордеем. Сега, преди да минем към изминалата седмица и цирковете, които се разиграваха в държавата през цялата седмица, нека се насладим на непреходното природата всъщност. Да видим непознатата Витоша. Беше много интересно, че наблюдавахме с тръбата съвсем необезпокоявани голямо стадо с благородни елени. Ние искаме да популяризираме по-малко познатата южна част на планината, тук където се намираме сега. Основните маршрути, 3 от 5 са тук в този район. Целта ни е да накараме хората да дойдат насам и да ги концентрираме в тази част на планината, защото искаме тя тук да стане по-позната. Тук в района е основното място, където се срещат дивите животни на Витоша. Защо е така? Точно защото към този момент посещаемостта е била по-малка и ние сега с нашия проект искаме хората да минават по точно определени маршрути и да не се отклоняват, да безпокоят животните на други места. В района се срещат основно диви кози, благороден елен, сърни. Най-едри от всички представители на българската фауна, кафявата мечка. От тук минава основния миграционен път на мечките за разпространението им на Витоша, тъй като сме съвсем близо до Верила, а те използват именно Верила, за да дойдат от Рило-Родопския масив на Витоша. И от тук отиват в западната част от към Кладница и от източната част от към Бистришко бранище, където са двете основни места, където имаме мечки на Витоша. Освен това, в момента има доста елени, тъй като в момента е и размножителен период, даже могат да се чуят рано сутрин как реват. Надявам се скоро да почнем да идват и диви кози, тъй като нашия проект за възстановяване на дивата коза вече почва и той да навлиза в така по-напреднала фаза и се надявам съвсем скоро време козите да почнат да идват и в тази част на планината. Имаме дейност за превенция на браконьерството чрез разработване на система за локализиране на изстрели. Системата работи подобно на GPS системите, които при наличие на 3 сателита могат да триангулират и да определят местоположението ни. По същия начин са поставени микрофони и при изстрел звукът от изстрела, достигайки до повече от 2 микрофона, специален софтуер изчислява местонахождението на стрелеца и го изпраща през GPRS на хора, които са абонирани за това, в случая на горската стража, на директора на дирекцията на парка и на други такива хора, които биха могли да реагират и да вземат мерки за залавянето на браконьерите. Тази система има ли аналог в света?
Единственият подобен пример може да се каже, че е в Съединените щати, но е използвано в градски условия за залавяне на престъпници в проблемни квартали. Подобен аналог в планински условия няма никъде в световен мащаб. Системата е направена дори така, че да може да разпознава различни звуци, в зависимост от това как се настрои. Може да се настройва от компютъра, значи не е необходимо да се идва специално на терен, за да се променят настройките. Всичко става по бежичен път и ако искаме, може да я направим да засича звук от пушка, звук от моторна резачка. Така всъщност системата се превръща в мярка за засичане на браконьери, не само ловци на животни, ами и на нелегално добиване на дървесина. Намираме се на мястото, където се извършва реинтродукция на европейския лугир в парка. Към момента в природен парк Витош има само една единствена стара популация на лугири, която се е запазила. Ние в момента сме успели да доведем нейното състояние до една прилична численост, в която може да се каже, че е устойчива популацията. А на това място тук се опитваме да създадем втора колония лугири, така че да се възстановят лугерите и в района над село Ярлово. В миналото тук е имало много животни, пашувало се, оттам броя на лугерите е бил огромен, от порядъка на хиляди. В момента има единични дупки на животни, които се срещат по-скоро вече на границата на изчезването, скоро може и да не се срещат. На критично ниска численост живеят в момента тук, затова ние се опитваме с вкарването на нови екземпляри да подпомогнем тези останали последни индивиди от местната популация и да възстановим вида. Целта на оградата е по-скоро да има някакво пространство, в което лалугерите да са покрити с мрежа, която да ги предпази от хищните птици и да увеличи бройката на тези лалугери, които ще се зазимат и евентуално ще изкарат до пролетта. Целта на палатката е основно да се наблюдават лалугерите, как се адаптират към новите условия. Ако има някакви повреди в оградата, те да се отстраняват и естествено да се следи някой да не открадне оградата, тъй като дори това може да се случи, ако няма човек. Освен такива преки мерки по възвръщане на лалугерите, проекта има и по-меки мерки чрез поддържане на местообитанията, като косене. Такива мерки приложихме именно в тази популация над село Кладница и това даде изключително добри резултати. От 26, както казах, 2008 преди проекта, на другата година станаха 75, 2009, 2010 вече бяха 126 дупките. Това е на една и съща територия. Огромен приръст и вече достигна своя капацитет. Тази година бяха 130 дупки. Вече има някакъв баланс. Най-напред склона на мястото е изключително подходящ. Той е южен. На пролет най-напред тук ще бъде стопен снега и животните ще почнат да се хранят активно много рано. Следователно ще имат повече време да натрупат телесна маса, което им увеличава шанса за изкарване на зимата. Другото, което е много важно, почвата трябва да е достатъчно дълбока, тъй като ако е плитка, ако е каменисто, няма да могат да се изкопаят дупките достатъчно дълбоко. Оттам при падане на по-ниски температури
през зимата може да измръзнат и съответно пак да не доживеят до другата година. Естествено, характера на растителните съобщества е също от водещите неща, които са ни накарали да избереме точно този район. Тук има както растения от житните, така и широколистни тревни видове, като детелини от рода на бобовите. Така че като хранителна база също е изключително подходящо за лалугери. Също така има и егреци в района, които ние се надяваме постепенно да съживиме и да възвърнем пашата в района. С течение на годините лалугера и човека са се приспособили някакси, не знам кой към кой, обаче крайният резултат е такъв, че живеят в относително добра хармония. Там, където има овчари, има и лалугери. Поддържането на ниската растителност. Самите животни, като пасат тревата, не й дават възможност тя да избои, да стане висока. А на лалугерите им трябва да е ниска, защото те, подобно на сурикатите, обичат да се изправят на задните си крака и да се оглеждат за неприятности, за хищници. И когато тревата е много висока, всъщност това им пречи да се предпазват и от хищниците. Също така им се потиска и размножителния потенциал. Огромно е значението на пашуването. Освен всичко, дори когато има пашуване, не само самите животни поддържат ниска растителността, на овчарите им трябва да събират сено за зимата. Затова те косат и по този начин оголват нови пространства, които са с ниска растителност и са подходящи за лалугерите. Лалугера е изключително ценен, за съжаление, защото неговата численост е критично ниска в цяла Европа. Ние, правейки тези мерки за възстановяването на популацията му на парка, всъщност се опитваме да увеличим числеността на лалугера като вид. Освен това обаче, той е много ценен и от гледна точка на това, че е основна хранителна база на много други застрашени животни. Например, наблизо има гнездо на скални орели, а скалният орел се храни предимно с лалугери. Така че ние по този начин, като възстановиме популацията на лалугера, всъщност ще създадем подходящи условия за съществуването и на много други хищни животни, които се хранят с лалугера. Лалугер има в огромни количества в цяла източна България. Особено в северо-източна България може да се каже, че едни от най-хубавите популации в европейски мащаб са тук на територията на нашата страна. И там има достатъчно много лалугери, но това не бива да прави впечатление, че лалугерите са много. В европейски мащаб всъщност съвсем не е така и може да се каже, че горе-долу тук и в Румъния е основната концентрация на лалугери за Европа.
София.